Така, искам да ми кажеш сега кое е умаляемо и кое е умалител. Умаляемо е 47. Сигурен ли си? Умаляемо. Я помисли малко. Умаляемо. Виж, искам да видиш... Умаляемо е 47. И 6 е умалител. Така, това е правилно. Само, че искам пак да помислиш за умаляемото. Виж първото условие на задачата. Да. Как получаваш умаляемото? Умаляемото се получава, когато извадим разликата с умаляемото. Слънчо, искам да си внимателен. Виж какво пише. Умаляемото е равно на сбора на числата 47 и 3. А ти какво направи? 47 минус 3. Защо? Когато в уравнението, в условието на задачата пише равно на сбора на числата. Сбор какво значи? Сбор. Да. Какво е сбор? Сбор е на колко е равно. Сбор. Какво е сбор? Когато извадиш нещо. Сигурен ли си? Сбор. Събиране, изваждане. За събиране и изваждане с него и получаваме При сбор събираме или изваждаме? при сбор изваждане. Изваждане. Сигурен ли си? Не. Хайде сега пак да прочетем условието заедно. Не. Моля те. Не изваждане. Добре, хайде да прочетем условието. Какво е условието? Хайде, моля те, прочети условието. Ма там казва умаляемо. Умаляемото го намерихме. Кое е умаляемото? Ти сам го намери. Ти каза кое е умаляемото. 44. Сигурен ли си? Я виж. 47 няколко пъти. Искам да ми прочетеш първото условие на задачата. Прочети го, моля те. Умаляемото е равно на сбора на числата 47 и 43. Колко? 47? 47 и 43. Къде видя 43, когато аз виждам само 3? Къде? Александър, моля те, съсредоточи се, тате. Съсредоточи. Само 3. Има Виж, 40. искам да ми покажеш къде пише 43. Казах 47. И 3. Да. Така, значи, какво трябва да направим? 47, какво трябва да направим с 3? 47 минус... Минус не е ли изваждане? Не. Плюс Точно така. 3. Е... Как ще го правя това? Колко е равно? Нищо. Напиши го наново. И така. Така. И тук отзад ще го напиша. Ако е равно на 44, една повече, 47 плюс 3. Браво. И сега. Умалителят е 6. Трябва да намерим разликата. Какво трябва да направим? Какво действие трябва да извършим? минус. Така, значи, следващото пиши, остави малко празно. Слънчево, съсредоточи се, моля те. Остави там празно 1-2 квадратчета. 50 Така. минус Така. Колко е умалителят? умаляемото е 3. Я пак. Умаляемо и умалител. Не, Кое е умаляемото? е 47. Умаляемото, Слънчо. Е 6. Това е умалителят. Умаляемото е 50. Умалителят. Значи от умаляемото трябва да извадим умалителят. Аз казах 3. Добре, хайде, давай. 3
Как 3 бе, Слънчо? Колко е на умали? 6. Така. И е равно на колко? Чакай. И е равно на 44. Браво. Хайде, напиши го. 44. Браво.